Мараба! Аз съм Лоренцо Ламас и съм ви подготвил 6 солидни причини и обяснения защо трябва да имате дълга коса и дълга брада. Какви са ползите от това и какво става, ако ги нямаш. Защото това нещо не е само за красота. И накрая на видеото ще ви отговоря на въпроса защо, ако имате дълга коса и дълга брада, никога не трябва да се подстригвате. Причина номер 1. Филтър за идиоти. Когато имаш дълга коса и дълга брада, очите ти се отварят и ти буквално като рентген почваш да виждаш през хората. Почти веднага виждаш кой колко струва, защото веднага виждаш хората, които мерят стойността на другите по външния им вид. Веднага виждаш тесноградите и не широко скроени хора. Хомофобите, които казват, че дългите коси са за обратните, както и дори расистите, които ти с тази брада да си някакъв джихадист, да няма да ма гръбнеш. Та изобщо всичката тая помия ти я филтрираш само единствено чрез външния си вид. Причина номер 2. Спира да ти пука за мнението на другите. Това е много важна причина, защото твоята работа като човешко същество е чрез подобрявайки себе си, да си подобряваш и мнението за себе си. И 99% от другите мнения за тебе не важат. Не важат, но болят. Защото всичките тези хора, които изборих преди малко, когато имате дълга коса и дълга брада, те ще започнат да се появяват все по-често в живота ви, техният глас ще става все по-силен и все по-остър. И точно това е хубавото нещо. Защото те с червени домати, получавайки тези негативни мнения и критики за себе си, постепенно спира да ви пука какво мислят хората за вас и даже лека по лека започва да ти става забавно да четеш и да чуваш подобни простотии за себе си и точно тогава ти започваш да вървиш в обратната посока и ти започваш да търсиш критика за себе си и за нещата, които правиш, защото вече не те е страх да чуеш 99 празни приказки за себе си, докато не откриете едната стойност на градивна критика, от която всъщност ще имате полза и ще ви е полезна. Като цяло тази причина да имате дълга коса и дълга брада беше с цел да търсите критика и то истинска критика, защото това е един от най-добрите начини, с които може да се подобряваме като хора. Причина номер 3. Щот си истински българин. Всеки един скинар на футболен матч с бръсната глава може колкото си иска да мрънка, че бил патриот, че обичал родината, България, майка си и така нататък, но никога няма да изглежда като такъв, докато не си пусне хайдушка брада и дълга коса. Опа! Кажете ми сега, че не изглеждам като човек, който всеки момент няма да направи революция и да поведе България към победата. Ей, юнак, дай ножа да гръмна. Четвъртата причина е символ на свобода. Хората си мислят, че като са с бръсната глава и това е символ на свобода, защото монах, Шаолин, просветлен гуру, Слави Трифонов, Майкъл Джордан, Скалата, Хитмен. Но когато си плешив, само ти си свободен. А когато имаш много коса и много брада, тогава ти се държиш много повече свобода в себе си, защото бълхите и въшките, които имаш, те са свободни в тебе. И така цялото ти съществуване съдържа повече живот, следователно съдържа и повече свобода. Колко по-свободен от това може да си? И не, това не е AI, а буквално ми се е майката от анимиране. Запознай се с новия ни доброволец. Той е Чикиджия. Яла ми тука сега! Анатема! Петата причина са жените металки. Добре, това не е причина, по-скоро е обяснение. Сега ще се запитате, какво за жените? Те така или иначе са с дълга коса и не могат да се различават по нищо от металите и те са жени, нямат брада. Кой ви каза, че нямат брада? Имат, просто не там, където си мислите. Как да разбереш дали момиче е металка? Когато без да искаш я ритнеш в зъбите с кубинки, в погото, на метал концерт. Това между другото е истинска история. Не е моя, но то няма значение, може и моя да е. Все тая. Някои металки се отличават и визуално. Някои хора биха ги нарекли алтки. Всъщност аз не знам какво точно означава алтка, обаче просто имат метал тениски, малко по-черен грим и тук там е някоя татуировка, независимо дали малко или много татуировки. И реално не знам дали имат други характеристики алтките. Шестата причина.
аеродинамика и оцеляване. Дългата коса и дългата брада реално намаляват въздушното съпротивление, когато хедбангваш. Докато късокосместите хора при хедбангване губят 20 пъти повече енергия. Точно затова металите издържаме по 3 часа на концерт без пауза. А пък късокосместите едва ми издържат на втория риф. А брадата е естествена защита срещу студ, вятър, комари, лоши идеи, роднини по празниците. Кучетата ви лаят по-малко, а мечките от родопите буквално те приемат за свой. Както и, вижте това! Вижте сега. Това нещо през цялото време ми беше в брадата, докато снимах това видео. Не падна. Можеш да криеш всичко тук. Вижте, например, какво друго съм скрил. И накрая финалният въпрос, който всички хора с дълги коси и дълги бради си задаваме. Защо не трябва да се подстригваш? Ами, ако си метал и просто се подстрижеш, има риск хората да очакват от тебе да си нормален. Само си го представете, подстригваш се и... най-накрая бе! Най-накрая бе! Стана нормален! Браво! Осъзнавате ли това колко е отвратително? Ужасно е това! Аз за това сигурно никога няма да се подстрижа. Теле, а ти истински мъж ли си? Ко? Еми, мъжете спазват обещанията си, а ти в това видео обеща, че ако видеото събере 1000 харесвания, ще се обръснеш 0 номер, а то събра 1100 харесвания още миналата година. Тъй, че сега трябва да се обръснеш. Еми, щом съм го обещал... В Инстаграм ви зададох въпроса защо трябва да имаме дълга коса и дълга брада и вие ми отговорихте. Дрес код предполагам. Така като косата е дълга, ние се по такива подозрителни май, ама все пак да не мислят за жени или лесбийки имаме дълга брада. Не имам друга идея как да отговоря. Ай, остай ма да спя, сега много ме мързи да ти отговарям на въпросите. Не го познавам този човек, ама имам чувство, че го познавам. Първи отговор, сериозен, не ме интересува за сериозните. Втори отговор, да сме по-тежки, агресивни и красиви. Да. Защо чалга изпълнителите имат дълги бради, някои имат и дълги коси? Аз не се харесвах с дълга брада, мислех, че дамите няма да им харесва явно. Не е от брадата. За да може да я размятаме и да хедбангваме като олигофрени. Yes. Общо първичността. Ко? Първо, защото сте студенокръвни и трябва да се топлите. Второ, защото нямате моп вкъщи и трябва някак да изчистите мръсотията. И трето, защото сте прекалили с олигофрен, хапчето за газа. Точно така. Не е необходимо, даже напоследък са кьосета. Какво е кьосета? Някой да ми напише в коментарите. Заради Исус Христос. Само за Исус и за Гачо! За да не смеят жените заради брадата и мъжете заради косата да ни дърпат с неприлични оферти, докато се разхождаме из Тайланд. Защото Те с червени домати. косата пази спомени. Демек да помним песни и рифове. Брадата гради характер. Просто, защото изглеждаме по-побъркани. Думи на барабанист. Не е задължително като си метал да си с дълга коса и брада. Това е по-скоро въпрос на вкус и подчертава характер, но пък и като си на метал концерт, дългата коса помага да си вееш тиквата повече. Как така помага да си вееш тиквата повече? Да не ми да тежи, да е тежка, нали, защото е хеви и нали, да играе ролята на такова. И защото реално малко или много е бунт срещу общо приетото и е някак в метал културата. Да. Защо да харчиш пари за фризьор, като може да ги похарчиш за бира? Буквално 2-3 бири струва една самообръсначка. Какво имаш предвид? Мързел! Не ни трябва да имаме дълги коси, включително и бради. Само с къса коса и без брада ще изглеждаме всички по-добре. Не е вярно, дългите коси и дългите бради са по-добри от всичко. Той е отговор на английски, който разбира английски да си отговаря. Аз английски, I don't understand английски. Защото косата е безплатен протеин, като влиза в манджата. Падай в манджата. Конан Варваринът, Рамбо, самураите, викингите и северноамериканските индианци с дълги коси. Символ на мъжество и свободен дух. Брадата е символ на тестостерон.
Защото всъщност сме викинги под прикритие. Ето, аз казах ли ви, че това за хайдутите е вярно? Не трябва да имаме дълга коса и брада. Виж Фил Анселмо. Тия, които имаме, мислим, че е готино и че изглеждаме по-добре така. Фил Анселмо е... чичо ми. И вече взема пенсия. Щот ни отива на камуфлажите. Брадата си е вид, стил на изразяване и мода, а косата е да можеш да си мяташ косата в ритъма на песните. Дългата коса е важна, за да си кофееш. Косата увеличава жеста и пространството. Ако си плешив, напразно ще си въртиш главата като центрофуга. Брадата и косата предават църковно излъчване, а метал музиката е религия. По-вярно нещо от това не знам дали прочетох досега. Мисля, че идва от това, че в историята повечето хора, правейки промени, са хора с дълги коси. Сегашната норма мъжете се виждат с къса коса и да имаш дълга коса е като тип бунт. Това е било първоначално, в момента просто дългата коса е като стереотип или нужда, за да покажеш, че си метал. Просто хората следват това, което виждат. Защото е по време и икономически оптимално от браснари. Защото можем да имаме дълги коси и бради. Само за брадата знам, за косата не знам, но за брадата ти трябва да си слагаш пера за китара в нея. Това, що ми е познато, сякаш някой идиот го е казал някога. За да станем по-креативни и да започнем да мислим. Точно така, в космите на човек се съдържа повече мозък. Защото изглежда по-яко, когато си мятаме главите насам-натам. Брат, аз лично ги ползвам да се бърша в тях. Без базик, реално, когато ям дюнер или нещо, което е много омазващо, по-малко се бърша заради брадата си и това нещо правя така и вече хем в остатъка на деня ми мирише на дюнер, което много ми харесва, хем не изглежда сякаш съм изцапан. Брадата го побива като гъба е. Много е яко. И даже си имаш за после. Гей! Наскоро един плешив биолог ни завари нас, студентите от катедрата по музика и ни каза, че според него ние певците имаме дълги коси, за да имаме повече кръвообращение в главите докато пеем, а те, учените, са плешиви, защото много мислят и трябва да им се охлажда главата. Един вид ни изкара, че сме прости. Не сме прости, даже сме си много умни. За да мога да си избърша газа с нещо, ако остана без хартия в кенефа. Добре, де, прости сме. Значи, слушай сега. Косата се вее най-добре, когато е дълга. Иначе само главата се мята. Бах ти якото е да хабиш време и пари за поддръжката. Така съм чувал. Като препускаш на кон и вятърът те вее, с дълга коса било по-фенси. А брадата е за баланс, иначе много топ-хеви. Григорчо, готов съм. Махнах ми косата. Аха. Гърмяне, ти си много тъп, бе. Трябваше да си махнеш брадата, не косата. В видеото казваш точно е това. Ако това видео в YouTube събере 1000 харесвания, ще си обръсна брадата 0 номер. Брадата. Не беше нужно да си махаш косата, трябваше само брадата. Ама сега ще трябва и брадата, сори. О! Ей, Маркуич! Що гледаш този клип, Маркуич? Този клип е голяма простотия, Маркуич! Тъй като гледам, май следващото видео ще е на тема защо не трябва да стъпваме в детските градини. Готово? Доволен ли си сега? Сега като се замисля, мене това какво ме интересува, бе? Канала си и твоя, решението си и твоето. Прави каквото искаш. Ко щеш се връсни, ко щеш не се връсни. То си и твоя работа. Мене що ме питаш? Ма щом той си решил хубаво, сега ти ще чакаш 3 години да ти поникнат пак, не аз. Майтапя са бе хора, не съм се обръснал наистина, това видео просто беше CGI. Все още си имам брада и коса. Ужасно много искам да благодаря на всички пейтриани, които подкрепят нещата, които правя. И ако и вие искате да сте част от тази неразрушаема секта, която ме подкрепя, заповядайте в Patreon, тук там има и някой бонус материал само за вас. Режеш, куклите! В следващото видео ще видите. За да те забравя, бегам с коята е.